Всички знаем, че за да не ти мръзнат краката, трябва ботите ти да са малко по-широки, т.е. да имаш разстояние в тях. А когато през зимата си по цял ден на крак и краката ти леко се подуват и отичат, ти трябва нещо широко, топло, което да ти сдържи краката топли и намеко. Затова ви предлагам тези боти с модел S55, които са в сиво и в черно и които са с малко по-широк кълъп тук на самата бота е по-широк кълъпа, с много топъл хастар отвътре, ето показвам го, много топъл хастар, дори и на стелката и дебела изолираща подметка. Те са в сиво и в черно с номера от 36 до 41, като добавям тук и един малко по-различен модел при S55, който е в тъмно синьо и който е също с дебела подметка, също с, даже може би малко по-дебела ватата е вътре, но тук кълъпа също е много широк и фактически идеален е за зимата, когато краката се подуват и искат да са на топло. Цената е 75 лева, а ако ги искате черно, сиво и тъмно синьо, обадете се на телефона.